А каташ какво да бъде? Добре. Кой е тайната на жената? Не е тайна. И аз съм ви само се казвам. Браво. Виждам, че при теб нещата се развиват бързо. Толкова банално. Всички жени се падат по звезди. Да, бе, звезда. Да, добре, да съвсем откачи. Вчера ги кастрира, днес ги преследва колеглата.